Толкова ниско да тъпчи. Той се превъзбужда от това. Сигнализатор? Той при нас като мякаше. Цънни ги, цънни ги. Аз път ще да опускаме. Да. Снимаш ли? Да. Права клипа. Чай да го цункам. Ай, бега си. Айде сега да ме изплёска, искам да снимат като ти изплёска. Това ли беше? Някакви Излясвам ми шамари. Или снимчици направи, снимки да са. Клип права. Чакай само. Той е много изморен. Той сега ще такова. Раното е добре. Айде. Тук е. Да не го оттрепахте. Той сега ще такова. Заживай се, не ще тръгва. Не иска да се тръгва. Йоан, той много се измори за лето. Аз взема силчик. Я го бутна напред и зад малко направим това. Не чакай. Пусиш малко с кучинето. Кой е това?